Изследователският център по физика на ЦЕРН, Европейската организация за ядрени изследвания, стартира подобрена версия на своя голяма дронен колайдер, 6 години след като огромният ускорител на частици реши една дългогодишна загадка, потвърждавайки съществуването на неловимата частица Хикс-Бозон. Подобряването на капацитета на колайдера ще увеличи яркостта на експериментите с сблъскване на протони, като по този начин десетократно ще се увеличи броят на сблъсъците на елементарни частици и ще се произведе по-ясна картина на субатомния свят. Може би днес големия дронен колайдер е генерирал някоя нова частица извън Хикс бозона, но ние не можем да я видим, защото сблъсъците са толкова много и неуловими. Но с увеличаването на броя на сблъсъците на частици увеличаваме шума, както и броя на редките частици, които създаваме. Ускорителят генерира повече светлина и благодарение на новото око, детектора, можем да адаптираме тази нова светлина и да получим по-ясна картина. Работата по подобряването на колайдера отнема 10 години и струва почти 1 милиард швейцарски франка. Сега ускорителят ще може да събира повече данни за сблъсъците между елементарни частици, отколкото когато започва дейността му през 2010 година. Миналата година колайдерът е произвел около 3 милиона хикс бозона, дълготърсената частица, което заедно с свързаното с нея силово поле, дава отговор на въпроса откъде материята получава своята маса. След реновирането, големият дронен колайдер ще генерира около 15 милиона Хикс бозона на година. Това ще позволи на учените да ги опознаят по-добре. Освен това, ще бъдат търсени други нови частици, както и отговори за антиматерията и големия взрив при създаването на Вселената.